Пожар в ефира. Младежкото ток-шоу. Пожар в ефира. Бели маратонки, изтъркани джинси, Старозагорската гара и е редно да продължим с езиковата гимназия дала началното поле на изява на следващия ни събеседник. Заради артистичния му си нрав, често той се разсейва в учебните часове, докато един ден преподавателят му по английски език, Таня Стаматова, не открива печелившата формула за младия талант да изучава думи по по-лесен и забавен начин. Изключително деен, той и до днес продължава да твори, бъдейки един от най-известните успешни български композитори, създаващи песен за филми, неколкократно удостояване с престижни отличия по фестивали из цял свят. А вчера той отново бе под светлината на прожекторите, за да сподели таланта си със своите бивши съученици и преподаватели. Представяме ви Стефан Вълдобрев, интервюран от Никол Митева. Господин Вълдобрев, част от творчеството ви датира още от годините в езиковата гимназия. Как по-точно училищният живот ви вдъхновяваше да пишете, да пеете, да играете? По-скоро извън училищния живот ме вдъхновяваше, защото ние прекарахме повече време, честно казано, така, по улиците, по театъра, по стадионите, а училищният живот си беше доста стриктен и доста дисциплина и се учеше. В интерес на истината обаче аз много се разсейвах, много бързо губех концентрация и по време на часовете така се отнасях някъде и си мислих доста от песните и от стиховете тогава. До каква степен именно тези изяви в гимназиалния ви период определиха и по-нататъчното ви професионално развитие? Има един аспект, който много ми е повлиял и много е предупредил развитието ми. В подготвителен клас, когато бяхме, аз малко трудно в началото вдявах за какво става дума с английски език и много така по-бавно навлизах. И тогава и подготвителен и редовен дори, си спомням, понеже учителите бяха много готини и много интелигентни и намираха подход към всеки по-отделно. Таня Стаматова първо ни беше класна, тя току-що се беше дипломирала и ние бяхме първия клас, затова сме така сентиментално много свързани. И на следващата година Магдалена Боцманова. Те и двете са ми повлияли по такъв начин, че те ми намериха цаката. Видяха, че всъщност мене акъла ми постоянно рее някъде и съм само с китарата и ми възлагаха всеки път, на всеки час да идвам с извадена песен. Английска песен, която аз да извада акордите, да извада текста и сутрин първите часове почваха как се излизам пред целия клас, пред дъската с една китара. Изпявам песента, която съм извадил цяла нощ предната вечер, защото тогава, сега не забравяйте, отварям една скоба, обаче тогава нямаше интернет, не мога да влезеш да си... Никакъв текст не можеш. Имаше някакви касетки, някакви плочи и ти влизаш, въртиш, превърташ и си вадиш сам текста. Вадейки сам текста, отиваш в речниците и намираш въпросите думи. И по този начин аз чрез песните, тогава не го осъзнавах, обаче те са го измислили този подход, чрез песните всъщност започнах да научавам и английския. Излизах на дъската и пишех новите думи, обяснявах ги какво значат и те бяха много доволни и аз бях много доволен. 10-11 клас вече имах към 350 песни в репертуара си английски, които сам съм извадил. И след това летата ходих по Черноморието, по Златните, по Слънчев бряг, по Албена и си изкарах прехраната като уличен музикант, така че съм им благодарен за това нещо. Поглеждате в огледалото и виждате онзи Стефан Вълдобрев, завършващ езиковата гимназия, точно по време на преход между тоталитарна и демократична България. Какво бихте го посъветнали от днешна гледна точка? Да не бърза толкова, да не е толкова нетърпелив. Всичко се подрежда и всичко се случва така, както трябва да се случи. Коя бе най-голямата и съкровена мечта, изпълнена по това време на ученическите ви години в езиковата гимназия? Именно това, което казахте преди малко, смяната на тази система. Това бяха такива години, когато никой не може да си представи, че това ще се случи, обаче вътрешно всеки от нас го мечтаеше. И то стана някакси внезапно и неочаквано за всички нас и дори така ние вътрешно може би сме си мислили, че и благодарение на нас, защото и нашата енергия, и нашите мечти, и нашите желания. Именно тази мечта. Същевременно за какво най-много съжалявате от ученическите си години от
днешна гледна точка, ако трябва да кажете? Не мога да определя точно за какво съжалявам. Няма нещо, за което да съжалявам. Не мога да се сетя. Всичко беше много приятно. Вие ще видите по-натам, че това са най-прекрасните години. Към тях всеки се връща с голямо удоволствие и с много хубава носталгия. А какъв, бихте казали, бе най-важният житейски урок, който сте научили в гимназията? Учителите се държаха с нас като с големи хора. Тоест, подходът им беше университетски. И мен това много ме впечатляваше и това много работеше. И по-нататък, когато аз съм комуникирал с млади хора, може би по същия начин, този урок съм го пренесъл, защото на 7-8 клас вече хората не са никак малки, те са абсолютно равнопоставени. Те се държаха с нас по такъв начин. Добре. Пожар в ефира. Младежкото ток шоу. Пожар в ефира.